Audio Jungle. Колко дълго кардио е подходящо за горене на мазнини? Здравейте, приятели! Аз съм Станимир Жеков, а вие сте с Изгори мазнините ТВ. Днешният спонсор на нашия кратък клип е руска мечка. Енергизира, помпва, подобрява менталния фокус, повишава енергията. Руска мечка на вашето внимание. И така, колко дълго трябва да бъде кардиото, за да предимно, за да се изгарят мазнини? Аз ще се позова на едно изследване на покойния професор Салуянов. Това е един руски медик, който целият си живот е отдал за подобряване на спортните постижения на руските национали. Така да го формулирам. Може да не е точно така, но професор Салуянов е известен точно с това. Така, какво казва професор Салуянов по въпроса? Кардиото, което е подходящо за горене на мазнини, трябва да бъде около 40 до 45 минути. В темпо, с което можете спокойно да разговаряте с някой, ако има до вас. В смисъл, темпото трябва да бъде такова, че да може да произнасяте думи и да говорите без да сте много натоварени и задъхан. Какво има предвид професор Салуянов, като казва тези неща? Той изхожда от идеята, че мазнините горят в вътремускулните пространства, а не от запасите. За около 40-45 минути е доказано, че мазнините във вътремускулните пространства приключват. В смисъл, 40-45 минути ходене или кардио в този интензитет. Така че да може да говорите да речем, с някой приятел, който е до вас. Е доказано, че след 40-45 минута мазнините, които са във вътремускулните пространства, приключват. В смисъл, те са изхабени. В този момент би трябвало кардиото да престане, защото след 45 минути, да речем, започва така нареченото аеробно окисление, дори да сте в нисък интензитет, и започва горене на мускулатура. Какво се прави, какво препоръчва професор Салуянов в случая? Ако направите кардио около 45 минути и искате да продължите да горите мазнини, би трябвало да починете някъде около 15 минути, седейки. По този начин се осъществява, в тази кратка почивка се осъществява миграцията на мазнините от паласките към вътремускулните пространства и тялото отново е заредено с мазнини, които могат да бъдат вкарани в работа. И ако имате достатъчно количество време, може да продължите още 45 минути да работите, докато изгори това количество мазнини. След това може да почините пак около 20 минути, да стане миграция от запасите към вътремускулните пространства и пак да продължите. Разбира се, никой няма такова време, или хората, които имат такова време, са много малко, за да правят кардио през целия ден и по този начин да горят мазнини. Затова съвременните производители на хранителни добавки са измислили вещества, които подпомагат миграцията на мазнините от запасите към вътремускулните пространства. За добавките няма да говорим. Приказката беше именно за кардиото. Но дори и да направите кардио с по-голямо време траене, все пак
ще имате добри резултати относно горенето на мъзни, но дори да изгорите малко повече мускулатура, не е чак такава драма, повярвайте ми. Обаче пък, когато правите кардио, ще подобрите състоянието на съдовата система. Вие знаете, че съдовата система е предпоставка за проблеми с сърцето. Ако съдовете са твърди, сърцето работи по-трудно, защото се налага да изпомпва с по-голямо налягане кръв, за да може да кръвоснабди цялото тяло с кръв и съответно с кислород и хранителни вещества. Така че кардиото подобрява състоянието на съдовата система, който от своя страна подобрява състоянието на сърцето. Кардиото подобрява мозъчната дейност. Защо? Защото получавате повече кислород в мозъка и може да мислите по-бързо, може да осъществявате идеите си по-бързо и въобще сте по-активен. Кардиото подобрява състоянието при състояние на инсулинова резистентност. Страхотен бич в нашето време. Така че не се притеснявайте, както казах, дори да поизгорите малко мускулатура, не е кой знае какво, правете кардио. И не на последно място, кардиото подобрява състоянието на черния дроб и цялата чернодробна функция. Невероятно, но факт. Всъщност, разпространено мнението, че дългото правене на кардио натоварва черния дроб. Да, но не е точно така. Кардиото подобрява състоянието на черния дроб, позовавам се на редица изследвания, които, ако желаете, мога да цитирам отдолу. И въобще, правете кардио, нищо лошо няма да ви се случи. Казвам го за хората, които правят само фитнес и никакво кардио. Кардиото гори мазнини, кардиото подобрява още физическо състояние, кардиото ви държи по-млади. Благодаря ви, че бяхме заедно и да живее майка България! Are you ready?